Брат, днеска нема ли стаж? Е, брат, днеска нема ли стаж? Нема ли стаж, бе, брат? Да, бе. Да, малко водичка, брат. Сигурен ли си? И не, бе. Е, са, брат. Сега ще нагласим нещо. Ще станеш, нали? Да. Ето ти водичка, брат. Много си жаден, бе, брат. Абе, брат, какво беше тази вода, бе? Абе, брат, какво направи ти сега, ще ти се случи нещо, бе, брат. Е, брат. Жив ли си, брат? Чай само да падне той. Е, до там много добре. Как да дай? Alright.
Добър опит, добър опит. Кой е машината са? Кой е машина? Ръкавицата, брат. Ръкавицата. Тук си е най-добре, брат. Не, да кажа. Другите нека си кажа. Не си ми е добре. Аз ще поспъл, ако не. Какво става, брадър? Какво става? Мързи ме. Чакам от 30 минути вече. Снимаш ли ме? Снимам. Пато чакам 30 минути. Не кажем ли кой чакаме? Че аз си покажа сноуборда. Не кажем ли кой чакаме? На ферма. Вижте какви череп. И тук има. Да кажем ли кой чакаме? Чакаме, ето Рубор, Румен Борисов. Румен Борисов чакаме от 30 минути. Той е по-слаб карач от нас и не ни чакаме. Да не си мисли, че съм пъднал, аз легнах просто, защото ми пъдна чакам. Той легна, защото ми писна да чака. Те, лавата си лежат тук, само бордист, аз не мога да седим прав като Пинокио.